Здравейте, приятели! Аз съм Жан и днес съм тук да ви благодаря по случай достигането на 6000 абонати на канала. Между другото, искам да се призная, че никога не съм очаквал, че ще успея да достигна такова голямо число в YouTube. За мен 6000 е една наистина огромна цифра, за което съм ви адски благодарен. Днес, по този повод, съм решил да направя един малък подарък на един от вас. Днес съм решил да подаря на един от вас ето този комплект от два безжични микрофона. Мисля, че това ще бъде един доста добър подарък и едно страхотно начало, ако искате да се занимавате с заснемането на различни видеа. Това е нещо малко, но от сърце. Ако искате да се запишете за участие и да си спечелите този комплект безжични микрофони, правилата за участие са много прости. Първото нещо, което трябва да направите за да участвате в този giveaway, е да сте абонат на канала. Второ, коментирайте отдолу под видеото с участвам. И третото и най-важно нещо е да споделите видеото ми 22 факта за филмите, които не знаете. След като изпълните тези три стъпки, вие автоматично участвате в giveaway-а. Относно теглянето на печелившия, това ще се случи в моето следващо видео, когато аз вече ще съм в България, а изпращането ще се случи посредством куриерски услуги, например Speedy Account, а може и по почтата или по някой друг начин, който вие ми кажете. Пожелавам успех на всички и отново ви благодаря, че сте част от моят канал. До скоро!